Опа, и до пенчето. Давай, давай, давай. Да чункам. Ах, чунках една хубава бебенти. А какво стана, ма бебче? Има ли пръч? Има ли пъчка, бебето ми? Пъч. Пръч. А пъчка ли бебчето? Пъчка. Пъчка бебчето ми. Не се калай де, защо заклиш? Защо заклиш, мамо? Смей се, аз се смей малко, смей се. Смей се малко, бебче. О, плези се. Наздрави, коти. Наздрави. Наздавка. Така. Копай до пица, мамо, пръц. Пръц. Какво ще кажеш? Кажи здравей. Това е много голямо бебето. Много голямо бебчето. Бебчето много голямо, мама, да? А ти си кака на 9. На детско си му кака вече. Охо, ти си голяма за той. За той. Айде, мамо. Пред. Айде, бебче. Айде, смей се малко. Деца като снимам, не ще да се смееш вече. Смей се, де. Айде, още малко. Айде, мамо. Кой стана, ще си говорим? Ще си говориш с мамо? Така, исках хубаво се смееш.